стигаме до партизанска литература. Аз имам майка, която има навика да влиза в книжарници, най-много в тази, тук срещу турското посолство, в не книжици, ами Кисия. И когато там имаше един легендарен книжар, може би повечето от вас го помнят, тя влизаше и му казваше: абе, чете ми се нещо много добре написано и да се случва в английската провинция през 18-ти. Аз питам в градска читалня, кой ще бъде той човек, който ще отговори на хора като майка ми, които имат специализирани въпроси и специални книжни изисквания. Първо, аз си мисля да подберем наистина само хубави книги. Второ, мисля, че служителите, които ще са там в общината, все пак ще бъдат препитани някакви основни въпроси. Така че все пак те ще могат да отговарят на такива въпроси. Отделно аз много се надявам да имаме и доброволци. Вече една част от онзи ден сме обявили инициатива да търсим доброволци. 25 човека отговориха само за 2 дена. Така че аз мисля, че ще си намерим хора, които искат да полагат някакъв доброволчески труд и същевременно да имат и свободно време да четем и да четат нещата. По принцип, конкретно павилиона е на 2 етажа, на 2 етаж става, има място и за четене. Но това са не такива моите древни неща. Мисля, че плюс това хората лесно се ориентират с книги и бързо разбират ли нещо им харесва. Нека сега пак да не забравяме, че първо ще бъде инфоцентър и най-после в София ще има инфоцентър на Кюшай, защото този в подлеца на ректората е една на вода на мума. Така че става ясно и Михаил със Саш разбира, има нужда и от обучения, така че тези обучения ще бъдат постоянни и ние ще разчитаме на хората, които знаят и които имат опит в това и са добавили, както разбира се и специалисти, които ще привлича вероятно организация. Аз също искам да подчертая и да ви уверя в това, че този павилион ние го върнахме, защото той е необходим за туристически информационен център на града. А този павилион има възможност и разви тази концепция в съвместно партньорство с на правителствената организация с допълнителна функция, която да го прави по-атрактивен и да привлича младите хора и долу посока наша специална политика, която е свързана с литературата и четенето. Разбира се, че ще се видим и ще говорим за въпросите, които поставите, за читателските кадри, извинявайте, карти и за книгите, но институциите за това имат мениджъри и мениджмънта е важно нещо и няма как да се разчита само и единствено на една институция. Аз говоря за това, че трябва да се объединяваме, трябва да споделяме ресурси, трябва да търсим нови модерни форми на привличане на средства, защото като цяло нито можем да очакваме големите дарения да идват в нашия град и в нашата страна. Трябва да си помогнем сами, за това е необходимо да бъдем по-предприемчиви и по-инициативни. Младите хора са на лице и те имат нужда, имат, как да кажа, дефицит от пространства за изява. И когато се отворим всички, може да се случват и хубавите неща. Аз съм на разположение. Ирина Надева, мисля има. Моят въпрос всъщност е свързан с пространството около читалнията. До каква степен ще може да се философира това пространство с как ще могат да се ограничат хората, които да кажем, ако има места за сянка, да не са само за читащи хора. Тоест, мислите ли в тази посока? Защо отвъд физическия обект, който ще е самия павилион, до каква степен той ще е отворен към градинката наоколо, как ще
общува с зелената трева, с хората, които правят други неща в градината. Значи ние говорим за хипотезата, в която това става наистина страхотно посещаващо място и няма пейки в градината за хората да четат книги. Това ми е минава и най-старите ми мечти. Така, защо аз това някакси да мога да разбера, защо не предвиждате към този момент, в който изнасяте една читалня на открито, защо не я мислите като съществуваща в тази открита среда? Събота и неделя, която минаха, това ни беше една от инициативите по програма Европа, беше точно такива неща да мислим как да е най-удобно хората да ползват по пространството наоколо и горе-долу ги измислиха. Трябва да ставам реалност. Плюс това, нали, си дадат сметка, половината година там е хубаво времето, половината година е лошо. Така че, нали, за топлите месеци, аз мисля, че ще може да се ползват и зелените площи, човек ще... Да, значи, да, може и да не може да се ползват. Да, може и да не може да се ползват. Да, може и да не може да се ползват. Как ще бъдат ползвани зелените площи от четящи форми? В лежащо, седящо и какво положение? И как ще бъде регламентирано това? Предстои да видим, като почне читанта да работи. Аз предполагам, че ако човек иска да чете, ще намери място и положение. Има достатъчно пейки плюс това. В смисъл, да почнем от тук. Ние ще измислили много допълнения към тези места, за да ви четенето да е по-приятно. Но има достатъчно пейки, така или не? Само искам да добавя, че няма как в самата зелена площ, защото самата градина е паметник на парковото изкуство. И всичко, което можем да ползваме и което ще бъде в рамките на законосъобразността, ще бъдат алеите. А тук разчитаме на творчество въображение и много оригинални идеи, които ще дойдат да, достатъчно мобилни. Видяхте благодарение на Егина Надева, сега ще видите и благодарение на мен, човек, дори добра да живеете, но мама се оказва журналист. Имам въпрос към Яна Генова, разбълдуваме нашето възможно изложение. Грижата за квартала и грижата за старите хора на този дом на литературата и правото. Разкажи ни нещо повече, няма да те питам за детските програми, които повече ме вълнуват по друга причина, но... Ако ме питаш, ще влезеш в конфликт на интерес. но може би и нещата свързани с възрастни хора вече трябва да почнат да ни вълнуват. Затова е един квартал особен. Там има така наречения писателски блок, художнически блок и въобще има едни такива останки от социалистическата културна политика и от типа грижа към твореца и културтрейдера, което социалистическата държава предлагаше. Ние няма да предлагаме такъв тип грижа. В този квартал, освен това, живеят много университетски преподаватели или бивши университетски преподаватели, които вече са пенсионери. Ние ще им предложим да могат да се събират веднъж седмично на литературен чай след обеда и да формират читателски клуб. Читателски клуб може да формира всеки, ще кажете вие, ако има желание. Не е съвсем така. Първо трябва да имаш място, но второ трябва да имаш умно и добре премерено водене на този читателски клуб. Т.е. какво ще се чете, какво ще се обсъжда и как ще се обсъжда. В България също нямаме тая традиция, която тя се изкривила малко в някои англоговорящи страни, в който издателствата или други организации, библиотеки много често, правят услуга на читателските клубове, като им дават ориентировъчни въпроси за дискусия. Това не са такива въпроси, като в учебник по литература, какво иска да каже автора, кой е положителният герой, кой е отрицателният. Въпроси, които повече така имат респект както към читателя, така и към самия литературен текст.
Тъй, че ние ще правим, това ще е вид услуга към, към местната общност, освен мястото и чая. Качествени хора от, сама, от самия квартал, които ще могат да, така да поведат читателски клуб и да, да подпомагат, ще го кажа жените, ама не задължително да служат, хората от квартала да четат повече и да обсъждат литература. Говори ли това на въпроса? Благодаря ти. Прищани се поставя по-благодарим да се представя за вашето направо. Нека да кажа, че това не е наша махала все още. Не е била. Със Столична община сме на етап, както Марина Айдрова се изрази, прокарване на партини. Ние също имаме щастието да сме спечелили подкрепа за подготовката на всичко това от програма Европа. И накратко казвам, това е подкрепа за прокарване на този път. Как именно на, една, на едно място, което е общинска собственост, на всичко отгоре е паметник на културата. Не е архитектурен, но все пак е паметник на културата, на което може би ние като фондация държим и като община държим повече, отколкото съответните институции, които се грижат за паметниците на културата. Та не е съвсем ясно, и държа това да кажа, не е, не е тайна за никого. Не е съвсем ясно, ако ние, така, такива организации като нашата, не задължително нашата, идваме със съдържание и с програма, и с международни контакти, и с програма за набиране на средства, а пък общината има сграда, има някаква недвижимост, не е съвсем ясно как ние бихме могли да формализираме отношенията си. Даже не е съвсем ясно защо ние, а не някоя друга организация. Не, че някой излязъл с, с проект за това място, особено пък толкова завършен. Но нека да си кажем наистина, партина няма прокарана. Има различни варианти и нито един от тях не е изцяло подходящ за случая, за варианта, в който ние говорим за културни пространства. Естествено, понятно. В смисъл това е това част от лабораторията и с подкрепата и на колегите. Да. Казвам, че това е... Не е включено. Това е... Чувам се, не е включено. А това е трудния сега път, който трябва да избавим, да намерим това решение, което ще даде възможност действително, че познаваме, че все още нашата страна има добрия опит и законодателната рамка за публично частно партньорство. В случая става въпрос за развиване функциите на общинските институции през партньорства с неправителствени организации и творчески организации. Аз преди една година и половина бях в Холандия и там отдавна всичко, което е свързано с ЗОП, е изоставено, защото когато се търси най-ниската цена и параметри, които се залагат без да, да познаваш и да, да имаш гаранциите за хората, които ще свършат работа, са имали много чип опит. Сега се възлагат дейности на доставчици на услуги, с които общината работи, и това е